Здравейте, братя и сестри! Очаквам да се включи предаването на живо, за да направя едно изявление към вас, защото виждам, че в последните дни и седмици напрежението в България се увеличава с нарастващия натиск, оказван от управляващите върху народа. Очевидно, по всички директиви, които са получили от Европейския съюз, първо искам да кажа, че аз не съм против Европейския съюз, но съм против корумпираното управление на Европейския съюз, което се проявява по-настоящем. В тази връзка искам да кажа, че народните вълнения в момента са абсолютно основателни поради геноцида, който се упражнява над българския народ. Както виждате, правителството не се интересува въобще от мнението на българския народ и е готово на всяка цена да открадне едни милиарди, които ще се отпуснат от Европейския съюз за заселването на Странджа с мигранти. За целта да се осъществи това, трябва да се елиминират пречките. Като една от основните пречки беше направен опит аз да бъда ликвидиран преди около 2 седмици пред дома ми. Това беше една от простъпките, които предприе правителството за осъществяването на плана си. Този план включва също елиминирането на местното население от Странджа, които са православни християни, българи, люлка на българщината, и за това се започва тази кампания за унищожаването на поминъка на местните българи в Странджа. Получавам въпрос от коментиращите, защо не съм на протеста днес, защото аз смятам, че с протести абсолютно нищо няма да се промени, защото това е изпитан метод, който вече нашите поробители са установили контрол над този метод. Така че протестите няма да са ефективен начин за събаряне на системата, нито за притискането на властимащите. Единственият правилен начин е измислен от Ганди, от Махатма Ганди, и това е методът на гражданското ни подчинение. Това е единственият начин, по който ние можем да повлияем на системата и тя наистина да усети нашия натиск. Протестите, които се осъществяват, те просто ни се смеят, медиите ни ги отразяват, представят на като едва ли не някаква шайка хулигани, като дори и хората с недъзи, които излязаха на протест, бяха наричани с всякакви епитети, както от казионните медии, така и от властимащите. Тоест те ни се подиграват, защото знаят, че ние абсолютно нищо не можем да им направим. Единствено с протести, защото протестите са под контрол. Както знаете, от 2013 година протестите са платени. Не казвам, че тези протести, които в момента се осъществяват, са платени, но хората не вярват в протести. И има защо да не вярват на тези протести, защото тези протести, освен че са неефективно средство, в най-новата история на България след 10 ноември, хората стотици пъти са излизали на протести, правили са какво ли не, но статуквото се е запазвало, като е винаги една подмяна, а не истинска промяна. Затова протестите според мен не са ефективен начин за справяне с настоящата ситуация. Единственият начин за справяне с настоящата ситуация е гражданското ни подчинение, което единствено би съборило, би накарало властимащите да отстъпят, което също е под огромен въпрос, защото тук са обещания ни милиарди.
от Европейския съюз за заселването на България с мигранти. В този аспект искам да спомена, че аз не съм за президентска република, защото президентската република би концентрирала изцяло властта в ръцете на президента, който е и шеф на правителството. Тоест в една президентска република, президентската институция, която съществува в настоящия вид в парламентарната ни република, няма да съществува този коректив, който съществува в парламентарната република, в президентската република, не съществува. Точно поради тази роля на държавния глава, който може да бъде умиротворител, който може да взима нещата в свои ръце при извънредни ситуации, тази институция не съществува в президентската република. Точно това е и причината, поради която много стари монархии са запазили своите монархии, като са ги ограничили като са ги направили конституционни монархии, ограничили са изцяло правата им, но тези монарси имат възможността в извънредни ситуации да умиротворяват, както и да взимат нещата в свои ръце. Това е необходимостта на президентската институция в България, затова аз съм против президентска република, която би концентрирала всичката власт в ръцете на президента, който е всъщност президента в президентската република, е министър-председателя, който е концентрира в себе си правомощията хем на министър-председател, хем на президент. Тоест ние тогава няма да имаме отделен държавен глава, който да не е шеф на правителството. И всъщност представлява и коректив в този смисъл. Така че аз съм против президентска република. Освен това, смятам, че енергията на народа не трябва да бъде пиляна в обикновени протести, които те не се подиграват. Аз съм правил огромни протести в София и в други градове. Ние сме събирали над 5-6 хиляди човека на улицата, но реално медиите не отразяват, като едва ли не някаква шайка хулигани, които са събрали агитки, ултраси и така нататък. Подиграват не си с една дума. Това не е начинът, по който можем ние да въздействаме на властимащите. Те в момента са им обещани 1 милиарди от Европейския съюз на срещата на Макрон, когато господин Бойко Борисов, поръчителят на моето покушение, на срещата на Макрон, с Макрон, която организира министър-председателя, която организира Макрон и Меркел за миграцията, официално министър-председателя на България обяви, че няма да приема мигранти, но това беше една поредна негова лъжа, за да успокои масите, защото знае, че общественото мнение в България е настроено против тези пришелци и може да предизвика бунтове и други неща, и други граждански прояви, които няма да бъдат в полза на правителството. В този смисъл те започват тихомълком тайно да изграждат мигрантски центрове, които аз след като се възстановя, след като се възстановя, ще започна действията си по разкриването на тези мигрантски центрове за строежите им, както и ще започнем блокажи на пътища, гражданско неподчинение и всякакви действия, които ще спрат на властимащите да изпълнят пък линия си план за заселването на точно на Странджа и нашата бургаска област с мигранти. Ние няма да го допуснем това, защото българи и бургазлиите поне сме патриоти и хората в Странджа милеят за България. Всички знаят, че странджанците са били страшилещи за турците и в най-бляскавите векове на Османската империя. Те не са искали, те не са са гледали да не си нямат проблеми, като дори са им възлагали военни функции на българите в Странджа. Така че ние няма да допуснем. Моя род е странджански род. Прадядо ми е от село Звездец. Основава е първата българска църква, после първата българска църква, първото българско училище в Бургас, отровен е от гърците.
Така че в мен е заложено генетично да не допусна това нещо да се случи, въпреки всичките опити, които бяха направени да бъда убит, да бъда оклеветен, да бъда затварян многократно, неоснователно, както всички знаете. Това бяха постановки. Освен това, мога да кажа, че българите все още не сме натровени с така наречените европейски ценности, които не са европейски, защото обикновеният европеец не изповядва такива ценности. Просто е продукт на промивка на мозъка, която е продължение вече на над 70 години, да, след Втората световна война. Всъщност Германия, много хора се чудят защо Германия действа по този нелогичен начин, но Германия не е независима държава от приключването на Втората световна война. Всеки германски канцлер подписва документ, който се нарича Канцлеракт, според който германското злато, германските банки, германските медии са в ръцете на съюзниците до 2149 или до 2099 година, за 200 или за 150 години от подписването на този договор при 1949 година. Така че Германия не е независима държава, нейният канцлер, нейният Меркел, Ангела Меркел е държана с нейното, в държана в подчинение с нейното досие в Штази. Така че ние не можем да търсим логика в действията на хора, които са под абсолютен контрол на хората, които са решили да заселват и явно имат доста финансови или други политически интереси, които са свързани с това. Но ние, българския народ, не ни интересуват техните финансови или политически интереси, както и глобалната им политика. Ние се интересуваме нашия народ, нашият народ да не бъде мачкан, да не бъде гонена интелигенцията на българите, младите, които завършват образованието си в България, да не напускат пределите на държавата, а да се осигуряват възможности за развитие в собствената ни страна. В този аспект считаме, че само с протести абсолютно нищо няма да успеем да променим, защото, както казах, те са под контрола на Държавна сигурност, а Държавна сигурност все още дърпа конците на всичко в държавата. Така че гражданското ни подчинение е този силен удар, който може да нанесем на власт имащите. Тази борба е измислена от Махатма Ганди и е доказана, че е абсолютно ефективна, защото обезоръжава нашите тирани, нашите пробители, които трудно не могат да отговарят с сила на едно мирно гражданско неподчинение. В този аспект трябва да започнат действия по блокажи на пътища, затваряне на магистрали, затваряне на жп линии, затваряне на подходи и изходи към пристанища и летища. Това са нашите действия, които ние ще осъществим и които наистина ще имат ефект и могат да накарат властимащите да отстъпят в грозната си политика и грозните си намерения спрямо българския народ. Относно това, което беше тиражирано, че имало чума Странджа, това е абсолютна лъжа. Говореше се за някакви тирове, които били преминали през Дунав мост. Къде е Дунав мост, къде е Странджа? Защо след като се е намерена чума в животни, които са преминали с тирове през Дунав мост в Русе, изведнъж тази така наречена епидемия се прехвърля в Странджа, точно мястото, където те смятат да започнат да строят лагери и да изгонят местното население, което със сигурност би им било пречка, тъй като те са патриотично настроени, българи, патриоти,
православни християни и няма да траят мигранти да беснеят над башеното им огнище. Както и ние няма да го допуснем, защото и ние сме българи и сме търпяли вече прекалено дълго време да бъдем мачкани от държавна сигурност, защото партиите и властимащите не са нищо повече от продукт на Българската комунистическа партия и държавна сигурност. Ако се вгледаме в тяхната биография и в тяхното родословно дърво, ще разберем, че абсолютно всички, до един политици, във всички политически партии, казионните политически партии, са колаборантски партии на държавна сигурност и на Българската комунистическа партия. Всичките са с дълбоко комунистически родове, които за един ден от комунисти са станали демократи, но тук се задава въпроса, кой им нареди да станат за една вечер от комунисти демократи, от БКП СДС, от агенти на държавна сигурност да основат ДПС и останалите политически партии. Като дори най-върлите комунисти в момента не се намират в Българската социалистическа партия, тъй като там са концентрирани главно перестройчиците, а твърдо линейците са в ГЕРБ. Затова и възрастните хора гласуват за ГЕРБ, защото разпознават в тях твърдите комунисти. Така че техните тиражирания, че който бил против тях бил комунист, е абсолютно смехотворно и манипулация, защото всъщност те са само комунисти. Другарката Бойко Борисова се е отказала от любимата си пожарна, за да може да постъпи в редиците на Българската комунистическа партия. И това е факт. Иван Костов е писал множество статии за официоза на комунистите, работническо дело. Как се ставаше по това време журналист, репортер или главен редактор в официоза на комунистите, работническо дело. И как този човек после за няколко години стана лидер на така наречената демократична опозиция и всъщност разпродаде източените преди това от правителството на Жан Виденов. Нали, не говоря точно за Жан Виденов, защото Жан Виденов беше един наивник, който те използваха за лице на правителството, докато хората на Андрей Луканов източиха всички държавни предприятия с фирми на изхода и на входа, които обираха цялата печалба на предприятията. Впоследствие тези предприятия бяха продадени като губещи за по един лев на техни хора, пак хора свързани с държавна сигурност, хора свързани с Българската комунистическа партия, и впоследствие тези хора започнаха да правят милиони с тези предприятия, които уж са били губещи преди това. По този начин те ни ограбиха, а в момента се опитват изцяло да заменят и населението на България. Не им стига, че изгониха и интелигенцията, като им отрязаха всякакви възможности за развитие в родината, да търсят щастието си и възможности за развитие в чужбина. Така българския народ, българската нация беше обезглавена и като всяко живо същество без глава обикаля и само пърха с ръце и с крака. Но не може да направи нищо смислено и действащо, което да промени ситуацията. Затова ние се нуждаем се като удавник за сламка от нашата интелигенция, която първо беше избита след 9 септември, за да може да бъде установена така наречената народна власт, а сега беше изгонена след 10 ноември да търси щастието си в чужбина, тъй като няма абсолютно никакви възможности за развитие. Аз съм говорил с много хора в чужбина и всички казват, че милеят за България, всички искат да се върнат в България, но техните думи са: ние не можем да се върнем в България, защото с работата, която извършваме в чужбина и с парите, които печелим в чужбина, ние изпращаме всеки месец и храним цели семейства. А ако се върнем в България, ще трябва да гладуваме заедно всичките. И те са напълно прави.
тук задавам въпроса, защо в България не се развива високите технологии? Високите технологии като роботостроение, машиностроение и други високотехнологични индустрии, основният им ресурс са човешките ресурси, т.е. са висококвалифицираните кадри, каквито ние българите, България притежаваме. Ние продаваме нашите мозъци, продаваме нашите кадри в чужбина да работят за чужди фирми и за чужди марки, вместо да се развива в България тези високи технологии, тъй като ние притежаваме и имаме ресурса за да ги произвеждаме, тъй като кадрите и нашето образование, особено техническото образование в България е на изключително високо ниво. И ние можем да развиваме точно тези индустрии. Лъжите, които бяха тиражирани от Европейския съюз, че в България може да се развива единствено селското стопанство и туризма, беше направено единствено с цел да бъде превърната в България в източник на ефтина и високо квалифицирана работна ръка, която те да използват в собствените си заводи, предприятия и фабрики. Тоест, по този начин се обезкърви България, мозъците на България бяха изнесени, за да произвеждат брутен вътрешен продукт в други държави. В този аспект нашите идеи са за развитието на индустрията в България и особено на високите технологии, тъй като България притежава човешкия ресурс и високо квалифицираните кадри за производството им. Така че нашата цел е България да бъде превърната в една високо конкурентна среда, където да се създават и марки, да се започва. На въпроса, за който ми задавате в момента, защо не съм на протеста, още от самото видео съм го казал, защото протестите не са ефективно средство за промяна на системата и най-вече това е пилеене на енергията на народа. Според нас енергията на народа трябва да бъде пренасочена в гражданско неподчинение, което единствено може да накара властимащите да предприемат мерки за отстъпване от техните планове. Ние излизаме на протести, те ни се смеят, техните казионни медии ни представят като хулигани, като смешни, усмиват ни, принизяват ни. Няма абсолютно никакъв смисъл да се пилее енергията на народа в протести. Гражданското ни подчинение е ефективното средство, което е измислено от Махатма Ганди и което е успяло да прогони английската империя от Индия. Така че аз проповядвам за борба без насилие. Просто гражданско ни подчинение. Ще започнем нашите действия във връзка с гражданско ни подчинение. Затваряне на основни пътища, затваряне подходи и изходи към пристанища, за изходи и подходи към летища, блокиране на депутатите в Народното събрание да не могат да излязат. Но това е действие, което не проповядвам никакво насилие, защото това ще им даде основание те да използват насилие срещу нас и да потушат нашата енергия, което ще ни отслаби и няма да ни даде възможност да продължим нататък борбата, а тази борба е дълга. Махатма Ганди е водил над 50 години борба с английските колонизатори в Индия, докато успее. Така че нашата борба е дълга, но нашата борба не трябва да бъде пиляна в протести. Моите разбирания е гражданското ни подчинение. Това е единственото средство, което може да накара стачки, излизането на работниците да не работят, да излизат на стачки, да се спира производства, да се спира транспорт, да се спира всичко, което пълни държавната хазна и пълни техните гуши. Защото знаем, че повечето от
от секторите на националното стопанство са под контрола на ГЕРБ и всеки си плаща определена сума. Ако ние направим така, че техните подлоги, техните лимонки, техните хора, които им плащат, които всъщност те нямат, по-голямата част от тях нямат вина, защото са рекетирани и нямат друг избор, освен да си плащат. Ако спрем техните производства, това ще ги удари силно и те ще бъдат принудени да отстъпят под натиска. Но нашия натиск, както казвам, трябва да е без насилие. Ние не трябва да отговаряме на насилието с насилие, защото това ще даде повод на тях да смажат нашите действия и да очернят нашето гражданско неподчинение. Нашето гражданско неподчинение е без оръжие, без обиди, просто гражданско неподчинение. Това е единствения начин за да се справим с настоящата ситуация. По този начин ще парализираме транспортните връзки, ще парализираме производството, което не говорим само за данъците, защото данъците влизат в държавната хазна, но ще парализираме възможността те да получават техните рушвети, техния процент от хората, които те рекетират, тъй като ние ще спираме техните производства, ще вадим работниците им на стачки. Ще създадем истински синдикални организации, каквито в България не съществуват, защото синдикалните организации, КТ Подкрепа и КНСБ са управлявани от хора, свързани с държавна сигурност. Затова в България нищо не се случва. Затова в Гърция хората излизат на хилядни протести, защото те са организирани от синдикатите. А в България синдикални организации няма. Те са БКП и Държавна сигурност. Тоест, те са колаборантски организации на власт имащи, така че не можем да очакваме от тях те да организират народа. Трябва да създадат сериозни синдикални организации, в които да членуват всички работници, с които да се защитават правата на тези работници. Ето отново ми задават въпроса за протеста. Отново ще отговоря за протеста. Аз съм против пилеенето на енергията на народа в протести. Енергията на народа трябва да бъде пренасочена в гражданско неподчинение. Това е единствения начин, по който можем ние да въздействаме на настоящата ситуация. Разбира се, че съм за лустрация. Виждам един коментар. Разбира се, че съм за лустрация. Аз съм, може би, един от хората, който първи започна да говори за това още преди 10 години, че България никога няма да се оправи, защото ние се управляваме от същите хора, които са управлявали България преди 89-та година. Сега ни управляват техните деца, техните внуци, с нови имена, с нови лозунги. Бившите комунисти вече с син цвят, или с жълт цвят, или с какъвто и да е друг цвят. Те са всъщност едно и също. Лустрацията трябваше да бъде направена още през 89-та година, тъй като това беше действието, което направи разликата между развитието на България и останалите страни в източния блок, като Полша, Чехия, Унгария, Словакия, които в днешно време са на светлинни години преди нас. Тяхната социална политика е уникална, тъй като в Чешка република се дава безплатен апартамент, безплатен и безвъзмезден за трето дете. Тоест, всяко семейство, на което му се роди трето дете, те получават безплатно жилище. Имат уникална социална политика в Чешка република, в Словакия и в Полша. Населението на държавата се увеличава вероломно и това се увеличава единствено от етнически чехи, поляци или унгарци. Поради уникалната социална политика, която се упражнява там. Но ние тръгнахме на равен старт с тях през 89-та година. Може би да са били малко по-напред преди нас, но не са били много. В момента ние и да те да бягат срещу нас, ние не можем да ги стигнем. Затова искам да кажа, че България трябва да поеме нещата и народа трябва да поеме нещата в свои ръце, но без насилие. Нашето действие трябва да е гражданско неподчинение, затваряне на основни пътни артерии,
затваряне на подходи и изходи към летища, пристанища, да парализираме производството, да парализираме транспорта. Това нещо ще накара нашите властимащи да отстъпят. Нищо друго не може да ни накара. Тези протести, те ни се проиграват. Те ги представят по друг начин, идват медиите и ги снимат под ъгъл, под който се излиза, че са излязли 50 човека, а всъщност са хиляди. Това е начина, защото само излизането на такива демонстрации няма абсолютно никакво въздействие да се окаже, тъй като те притежават медиите, те притежават средството за манипулация върху мозъците на хората и представят протестите по начин, по който е изгоден за тях, така че протестите няма да имат ефект. Единственият начин е измислен от Махатма Ганди и това е гражданското ни подчинение. Гражданското ни подчинение е единствения начин, по който може да се справим с сила, която е по-силна от нас. Не можем ние да спорим с това, че армията и полицията не могат да ни смажат. Разбира се, че могат, те притежават оръжия. Както знаем, не притежават особено голям морал за нещо да ги възпре. Така че нашата сила е мирното гражданско ни подчинение. Така, това е барате българи. Ако имате въпроси да ми зададете, може да. Разбира се, сега ще отговорим и на въпроса за циганизацията. Разбира се, че основният точка в социалната политика трябва да е. Първо, ние няма как да забраним. Да напишем в закона, че за циганите няма да се плащат социални помощи. Така че има начин, по който може да бъдат отрязани техни социални помощи. Всяка дама, която роди под 18 годишна възраст, без да е сключила граждански брак, забранява да й се дават социални помощи. По този начин, без да има дискриминация спрямо което и да е етнос, ние ще ликвидираме тази практика на децата банкомати, на двойното плащане на социални помощи, както за майки, така и за деца, когато майката роди на 12 години, тя получава помощи хем като дете, хем като майка. Ние това нещо ще го спрем, тъй като ромите са уникално изобретателни в източването на социалната система, но ние няма да ги оставим гладни. Ще им създадем работа, ще работят в селското стопанство. Всеки ром ще има възможност да работи в селското стопанство, което ние няма да допуснем породната българска земя да пустее повече, тъй като аз съм пътувал в чужбина и виждам как неплодородната унгарска, румънска и сръбска земя, която не може да се сравнява с българския чернозем, тя се обработва даже и на баирите. На България плодородната българска земя пустее. Тук единствено се точат европейски субсидии за обработването, не се сее нищо. Ние ще наложим политика социални помощи срещу работа. Тоест, всеки ром ще има възможност да работи в селското стопанство. Ние няма да ги гоним от държавата си. Ние не сме срещу никой етнос. Ние живеем с тях вече повече от 500 години. Затова трябва да им дадем просто насока как да бъдат полезни за нашето общество и разбира се, издънките в тяхното общество да бъдат наказвани и също ще бъдат забранени организации, които получават финансиране от чужбина, чрез които се прокарва чужда външна политика в България, чрез които се оказва натиск върху българските институции. Няма да допускаме, няма да разрешаваме на чужди посолства да оказват натиск върху решенията на българските народни представители, българския съд, българските институции и българския народ. Така че нашата политика е основно за запазването на автентичността на България, но пътят
не е този, в който ни насочват, защото този път не е ефективен. Ефективният път е гражданското ни подчинение. Гражданското ни подчинение е връзка, свързано с затваряне на основни пътни артерии, затваряне на подходи и изходи към летища, пристанища, военни заводи, които бълват огромни количества оръжие и пълнят гущата на господин Бойко Борисов, който ги изнася за ислямска държава. Ние този факт сме го разкрили още преди няколко години, как българско оръжие се продава на ислямска държава, и когато армията на Асад беше превзела няколко града, се намериха огромни количества българско оръжие, произведено в арсенал Казанлък, което е изнесено от български производители за Турция. И турците работят като посредници, но с ясното съзнание на българите, че това оръжие се изнася за ислямска държава. То се изнася за Турция, а Турция последствие го изнася за ислямска държава. Това се прави под диктовката на американското посолство. В частност на Демократическата партия, която загуби изборите в Съединените щати. Да, разбира се, че е вярно. Ние сме го разкрили. Може да се намери на страницата ми, може да се намери също и на страницата България новините, като са снимки на българско оръжие. Огромно количество българско оръжие в арсенал в Казана, което е било заловено и пленено от сирийската арабска армия на Асад, освободителната армия на Асад в град, който е бил под контрола на ИДИЛ. Това е факт, който е и публична тайна. Голяма част от интелигентните хора са запознати с този факт, че България може да няма почти никакво производство, но оръжейното ни производство е огромно. Оръжейното ни производство, първо, че е огромно, с изключително качество, с огромно търсене, и се произвежда в огромно количество. А в същото време българската армия е невъоръжена. Българската армия е изпратена на границата с палки, без оръжие, а в същото време ние пълним ислямска държава с оръжие. И това е факт, който е доказан и който мога да го докажа с документи, снимки и видеоклипове, включително и предавания от сирийската телевизия, в което се говори точно за това как България внася оръжия за ислямска държава. Това не е основният въпрос. Това е просто една връзка, която може да се направи с действието на настоящото правителство. Разбира се, това не е фалшива новина. Това са неща, които са доказани и които мога да ги докажа, и които не се говорят по български медии, защото са забрани. А български медии, разбира се, са в ръцете на властимащите. А властимащите са под контрола на Държавна сигурност и Българската комунистическа партия. Независимо, че вече 30 години се водим демократична държава, това е една бутафорна демокрация, тоталитарен хаос и нищо повече. Умишлено организиран и направляван от Държавна сигурност и кадрите на Българската комунистическа партия, които са превзели всички партии и всички области на обществения живот. Затова подлагам на съмнение всяка инициатива, тъй като знам, че Държавна сигурност все още дърпа конците почти на всичко, и се отнасям с огромно съмнение към всяка инициатива. Мога да говоря още много. Всички знаят моята дейност. Всички знаят, че беше направен опит да бъда убит преди 2 седмици, които аз отървах на косъм. Благодарение на Господ, аз в който вярвам, той ме спаси и имам само нараняване в мускулите. Т.е. 8-те куршума, които са преминали през тялото ми, са засегнали само мускули, което е един огромен късмет и огромен шанс, който някой горе може би е реценил, че не съм си изпълнил мисията на този свят и не ме иска още горе.
но поръчката беше дадена от правителството и за мен няма абсолютно никакво съмнение, че е във връзка с действията ми, кои за организирането на народа с гражданско неподчинение. Но аз, въпреки че беше направен опит да бъда убит, аз ще продължа действията си за разкриването на престъпленията на прехода, за организирането на народа в гражданско неподчинение и недопускането да бъде излъган народа и тихомълком да бъде да бъдат настанени едни стотици хиляди мигранти, които не са миролюбиви хора. Ние нямаме против нито мигрантите, нито бежанците, нито арменците, нито турците. Аз имам стотици приятели турци, които уважавам и те ме уважават, които изповядват изключително миролюбив ислям и които не вярват на тези фанатизирани секти, които се проповядва и които държавата допуска. И още искам да развенчая също една лъжа, която е тиражирана, че България едва ли не имала много слаби служби за сигурност. Напротив, България има изключително силни служби за сигурност. Но тези служби за сигурност не работят за България. Те работят за американското правителство, получават техните заповеди и заплати директно от Джордж Сорос и американското правителство. Затова ние няма как да очакваме те да направят нещо за нас, но всъщност те са много силни. Те, ако искат, могат да работят в наша полза, могат да помагат на българите, могат да унищожат това, което се случва за един ден, както и могат да изгонят ислямските радикални секти нурджийство, кадърджийство, което се развиват в Пазарджик и в Асеновград и в Хасково. Необезпокоявано раздават се едни 100 евро на всеки, който носи брада. И единствените хора, които се поддават на тази манипулация и тази пропаганда, са българските роми, а не българските турци. Българските турци обичат България наравно с нас. Те не искат да са част от Турция. Те не искат Ердоган да ги управлява. Те предпочитат България и обичат България наравно с нас. Така че българските турци в огромната си част са с нас. Затова ние не трябва да ги делим от нас. Те просто са използвани от една комунистическа организация, наречена Движение за права и свободи, основана от един агент на държавна сигурност, Ахмед Доган. Така че не трябва да се отъждествяват българските турци с ДПС. ДПС си е ДПС. Българските турци са хора, които милеят за България и в утрешния ден съм сигурен, че ще скочат и ще се бият за България. Но българските цигани, ромите, така наречени, което е неправилно да се наричат роми, защото роми са много малка част от циганите. Това е една малка част, както кардарашите и други ромски кланове и общности, те са много малка част от общия цигански етнос. Но разбира се, Димо, казвам, аз лично имам много приятели цигани и роми. Самите те казват, че не понасят мангалите сред тях и не искат да бъдат отъждествявани с тях. И моят съвет е към ромското малцинство е, когато някой член на тяхния етнос извърши нещо грозно, те да не го защитават. Това е причината българите да поставят по този знаменател всички роми, защото когато някой сред тях извърши нещо недостойно и грозно, те скачат да го защитават. Почват да нападат българите, затова българите като ответна реакция започват да ги слагат по този знаменател. Няма проблем за това, че ние нямаме претенции, че сме бели, а пък те са били с малко по-мургави. Няма абсолютно нищо лошо в това, ако те изпращат децата си на училище, работят, плащат данъците, плащат тока и водата си, не лежат на нашия гръб и
срещу българите, а българските цигани се наричат турци и се обръщат срещу българите. И българските цигани, когато дойдат в когато живеят в България, казват: ние сме турци, не мога, не искам да ги славам всички по този начин, казват, че българството казват: ние сме турци, а когато отидат в Европа и почнат да извършват престъпления, казват: ние сме българи. Разбира се, Димо, абсолютно съм съгласен с твой коментар, че аз не съм против ромите, циганите, които искат да са част от нашето общество, да плащат данъците си и да са братя с нас. Но съм против тези, които извършват престъпления и живеят цял живот на гърба на социалната система. Аз, както казах преди малко, ако някой сега се е включил, имаме планове за ромите. На всеки ром ще бъде дадена възможност да работи в селското стопанство. И разбира се, ако не може да се намери работа, разбира се, ако той е образован и може да се намери по-добра работа, ние няма да имаме претенции да го вкараме в селското стопанство. Но всеки безработен ром ще има възможност да работи и да обработва плодородната българска земя. И няма да бъде оставен да живее като търти, да дирибейства и да източва социалната система. Разбира се, на хората от ромски происход, които наистина имат нужда и наистина нямат възможност и са трудово устроени или имат имат някаква степен на трудоспособност, разбира се, трябва да се предоставят социални помощи. Но на един такива, които умишлено източват социална система, на тях ще бъде предоставена възможност да си схранат прехраната, като им бъде осигурена работа да си дърба плодородна българска земя. Разбира се, Радослава, съгласен съм с вас, че няма да е лесно да ги накараме. Тогава ще се прилага онзи член, който от наказателния кодекс, който отдавна трябва да се прилага, който не в продължителен период, над една година, не упражнява обществено полезна работа, не работи. След като има такава възможност, ще бъде наказателно отговорен и ще понася на собствената си наказателна отговорност. Така че, който не работи, няма да яде. Разбира се, че разбира се, съгласен съм с вас, че идеите трябва да бъдат осъществени от болшинството от българския народ, тъй като аз съм една пръчка, която лесно може да бъде изчупена, както казал Хан Куба, снопът ручки може да бъде унищожен. Аз за популяризирането на нашите идеи и за превръщането на българска земя, за която умряли Ботев и Левски в рай. Разбира се, както каза Ботев, аз съм против дискриминация, но няма да допусна да бъда заселени тук и съмисти. Тези хора, които умряли с покани, да сващат самолета и да кацат тенкличета. Разбира се, германският народ също е против това, но аз съм против българска България без вина да става бежански лагер и нашите деца и жени да бъдат изнасилвани и тормозени и нашата съдебна система да оправдава в последствие тези под натиска и под давлението на чужди организации, финансирани от чужда и прокаращи чужда външна политика. Ние няма да допуснем това нещо. Няма да допуснем също обезлюдяването на Странджа, няма да допуснем и унищожаването на поминъка на хората. Така че, господин Бойко Борисов, дори сега, след като успя на сила да избиеш стадата на българите в Странджа, ние ще дойдем пред твоите порти, но няма да протестираме. Ние ще упражняваме гражданско неподчинение. Ще се хванем за ръце всички и ще бъдем повиваем. Разбира се, че има и хейтери, колкото и... Може да съм бил приятел на Волен Сидоров. Аз Волен Сидоров не знам да са го стреляли. Не
знам Волен Сидоров да са го арестували, не знам Волен Сидоров да е правил нещо, без да е получил заповед от държавна сигурност. Защото въпросът е човек, но това са моите идеи. Аз смятам, че са правилни. Хейтери винаги ще има. Ще има и хора, на които това нещо е неизгодно и не иска да се случи. Да живее. Но пътя не пъти. Пътя гражданското неподчинение. Измислено от Ганди. Задължително трябва да са мирни. Мирно гражданско неподчинение. Това ще обезоръжи нашите тирани. Живе и смърт за предатели. Скоро започваме.